Първи въпрос. Прекрасна двойка сте. Бихте ли си направили YouTube канал? YouTube канал. YouTube. YouTube. Ай, пак наново. YouTube. Оф, боже. YouTube. Добре дошли в първи епизод на нашия YouTube канал! Съжаляваме за забавянето, просто трябваше да се преместим в Бургас за известно време и през този процес се разболяхме. Ние все още сме леко болни, но се опитвахме малко така поне да не говориме на нос. Аз съм се подготвила с туалетна хартия и ще бърша с поли между тейковете. Аз се сложих капки за нос, така че би трябвало да съм добре. Добре, започваме с първия въпрос, защото имаме супер много въпроси от ваша страна. Супер много ви благодарим, за което не очаквахме такъв интерес, честно казано. Без повече да се бавим, ето го и първия въпрос. Давай го насам. Това е между другото най-често задавания въпрос. Около 80 и няколко пъти беше задаван. Аз съм го съчетала, така че пак почнах да се обяснявам. Добре. Да, просто почти въпроса. Как се запознахте, как станахте гаджета и от кога сте заедно? Така, то е 3 въпроса в едно горе-долу. Но... Да, защото най-често бяха задавани точно тези въпроси и аз съм ги комплектовала. Да. Как се запознахме набързичко, реално ние запознанството го имаме записано, казали сме го на доста места. Няма как да не те питам, има ли нещо между тебе и Рени? Харесвам те, но неща всъщност не се случиха по план и се надявам сега вече да позабравя малко и да останем в историята. Как се лекуваш от разбито сърце? Нейният подкаст на игрите, всъщност когато аз излязох от Игри на волята и се пръкнах в нейното студио и тя ми направи 2-часово интервю и половината от него беше за любовта, но както и да е, там всъщност беше първата ни среща. Така, как станахме гаджета? Това беше един процес на опознаване. Първоначално всъщност се зароди идеята за една обща снимка, която да направим по негово предложение и оттам започнахме заедно да тренираме, все по-често си комуникирахме, започнахме все по-често да се виждаме и малко по малко се Гаджосахме! Да, точно така. От колко време сме заедно? Ами 16 януари беше датата, на която тръгнахме. Кажи речи... Малко повече от половин година. Времето лети. Времето лети. Добре, продължаваме към втори въпрос. Какво беше първото ви впечатление един за друг? Моето първо впечатление за нея беше, когато отворих вратата на студиото за подкаста, я видях и знаех, че ще трябва 2 часа да слушам най-различни въпроси, които нямам много желание да отговарям, особено в момента, в който се заговорихме за любовта. Тя е за любов, аз съм против. То стана малко като дебат там, но няма значение. Първото ми впечатление като цяло беше, че тя е просто водеща на подкаста и това ще е сигурно единствения път, в който ще се видим. В общи линии двамата не сме се усетили нещо, някакво искри първоначално. Не! Тя се влюбила с първ поглед. Не е било любов от първ поглед със сигурност и аз чисто професионално го посрещнах. Беше един от поредните ми гости и не предполагах, че ще бъде най-специалния гост. Най-специалния с най-готиния подкаст. Въпрос номер 3. Всеки да каже 3 неща, които обожава и 3 неща, които не харесва в другия, външност и характер. Това ще е много трудно. Добре, редуваме. Започваме първо с външен вид. Първото нещо, което аз със сигурност мога да кажа на 100%. Първото е косата. Въпреки, че тя постоянно се оплаква от нейната коса, аз я обожавам както и да седи, каквато и на където и да е насочена, къдрава, права, все тая, просто я обожавам косата. Мега гъста, херлайна и е просто да завиждаш и не мога да кажа друго. Второто нещо със сигурност е усмивката. Много ми харесва усмивката, зъбите са и просто 10 от 10 и като цяло наистина е просто всеки път обичам да я карам да се смея, въпреки че тя
се смее почти на всичко. Просто аз съм забавен. Така си. Да. И третото е кожата й, защото кожата й е наистина невероятно мека и една такава... Не знам как го обясна, просто кожата й е много готина на допир. Ей, това беше много сладко. Ти си! Аз съм. Ами... Знаем какво харесваш. Да, на мен ми е много трудно по принцип да кажа само 3 неща. Да, така си. Обаче, едното е дупето. Бива ли такова нещо? Очарователно е. Значи, която жена каже, че с нея няма значение мъжкото дупе, лъже. Както мъжете харесват с оформени дупета, така и жените. Чухте ли, момчета? А неговото е прекрасно. Не Така. тренирайте ръце и гръб, тренирайте дупе. Да, добре, Въпреки че тренирайте и това. Да. Така, второто нещо, което много харесвам в него, са плочките. Много, много, много са красиви. Няма сега какво да се лъжа. Да. Така се е смисъл. И третото нещо. Това беше. До тук. Третото нещо са очите. Има- Очите. Ма защо повтаряш? Има наистина много красиви очи, много му харесвам формата на очите и цвета, защото той не си харесва цвета, Кафяви. бил обикновен кафяв цвят, обаче не е Да. точно така. Неговите очи са много светло кафяво и на дневна светлина отиват към някакво такова кехлибарено, жълто, абе много са яки. Така, 3 неща, които не харесваме в външността си. Оле, мале. Така, много труден въпрос, защото почти нищо не мога да намеря в външния вид, което да не ми харесва. Повечето са към характера. Но все пак преди това, едно мога да кажа със сигурност и това е средния и пръст на крака. Средните и пръстове на краката са от тя, нали знаете, ето примерно нормален крак, истински нормален крак. Вижте как права линия така отива надолу. Нейния е тоя, ето тука, стърчи 2 глави над палец. Просто е като един израстък, като трети крак там седи и това не ми допада. Да, ама ти можеш ли да пишеш с крака? Да, то всъщност оттам идва цялата идея за това тя да може толкова неща да прави с тия крака там, защото тя просто хвата и тя ако ме защипе така за кожа, тя ще ми скъса кожата и космите. Нещо друго. Това е. Добре, моите 3 неща, които не Тя си ги харесвам има, в теб. 3. Така. Даже има и 5 и 6 сигурно. Които не харесвам в външността ти. Ами, щом сме почнали с пръстите на краката, аз не харесвам неговите пръсти на краката, защото са ни такива много са скучни. За моите са така и Перфектни. така. А пък неговите са просто една права линия. Така че, да, моите със сигурност са по-хубави. Да, представи си едно, Уникални пръсти имам аз, а ти? представи си едно, както са на ръката и е то да ти е прино е така. Не. Е така да стърчи. Така, второто нещо, което не харесвам, са луничките, които имаш на лицето, защото са много сладки и си по-сладък от мене и така не може. И третото нещо е гърдите, защото имаш по-големи гърди от мен. Това е. Не, имаш още 3 неща, които не харесваш и харесваш в характера ми. Така, Bring it on! трите неща, които харесвам в характера й, със сигурност мога да кажа, е грижевността. Тя просто не спрямо мене, към спрямо всичко. Просто тя ще излезе и ще помогне. Момичета обикновено ги е страх и ги е гнус от всякакви боболечки. Нашата, само и само примерно, аз ако видя боболечка, ще я убия на някой в къщи и ще я изхвърля. Тя ще ме убие мене, за да спаси боболечката, ще я хване и ще я пусне на свобода. Много ми харесва откровеността също, защото знаеш, че ако говориш с Ванчето, абсолютно може да си на 100% сигурен, че всеки път ще ти казва това, което мисли, няма да ходи по някакви заобиколни пътища или да те лъже като цяло.
Друго нещо, което много ми харесва в нея е отдадеността й в абсолютно всички аспекти, освен в лягането късно вечер, но все пак отдава се на абсолютно всичко, на работата, в къщи, навсякъде, просто винаги е на 100% и това много ми харесва. Добре, моите 3 неща, които обожавам в теб, това е, че си много забавен, защото правиш просто живота ми много цветен. И изкарваш от мен най-хлапашката ми същност, която аз толкова години се опитвам да прикривам всъщност, защото си мисля, че трябва на моята възраст човек да е по-зрял в поведението си, а всъщност се чувствам с теб най-себе си. И аз това искам всъщност да допълня, аз много и харесвам хумора, защото много сходен хумор имаме и просто се смееме 90% от деня. Тук почти отговорихме на един друг въпрос, но да, по-късно ще стигнем до него. Второто нещо, което харесвам е, явно и двамата харесваме едни и същи неща в другия, каква е изненада, грижовността, която проявява към мен и тя определено ескалира, нараства във времето. Точно днес си говорихме, че аз виждам много промени в него и то още по-положителни. Ако не го бях видяла като е прекрасният човек, който е, нямаше да се влюбя в него, но той още повече става по-прекрасен за мен. И грижовността е едно от нещата, които още повече разви по време на връзката ни, особено и с контузията, която имам на ръката. Не знам, страшно много ми помогна. Този период за мен наистина ще да бъде катастрофален, чисто душевно. Аз се чувствам все едно нищо ми няма, не съм контузена. И третото нещо, което супер много ми харесва в теб е атлетизма ти и това, че толкова много неща умееш в спорта и не само, чисто като движения. Защото аз също, мен в кръвта ми е това да се движа, да спортувам, да правя различни неща, да предизвиквам тялото си и физиката си. И когато ти правиш тези неща и ми ги показваш, и аз също се вдъхновявам. И освен това, между другото, съм в най-добрата си форма в целия ми живот, откакто се познавам с него. Той много ми помага за това. Така е, затова се записате при мен на тренировки, ако искате хубави резултати. Точно така. Потвърждавам. Продължаваме с 3 неща, които не харесваш в характера ми. Номер 1, нещо, което най-много ме обесява, е ранобудността й. Не знам дали има такава дума. Въпросът е, че става рано. Не иска да си ляга късно и просто иска да започнем деня в 7 часа сутринта, нещо, което ме е много трудно, въпреки че много го променихме. Вече вечеряме в 9, аз преди вечерях към 11:30-12, лягам си в минимум 3 часа. 3 часа даже беше раничко. Но сега от известно време, по-късно от 1 часа не си лягам. Лошо ли ти е? Така. Не, но просто когато и да си легна, каквото и да направя, сутринта просто ми се спи. Аз обичам да спя до късно и да седя до късно. Да, ама като спиш до късно, като станеш, после пак ти се спи и ти е минал целия ден. Така че аз не съм ранобудна, просто се старая да ставам една идея по-рано. Това е. Друго нещо, което така е трудно на моменти, е това, че винаги изисква отговора да се даде моментално. Ако ми зададе някакъв въпрос, нямам право да мисля. Трябва веднага да дам отговор. Ако примерно ме кажеш, ходим ли до Била или до Kaufland, аз трябва Kaufland. Тръгваме към... Даже аз трябва вече да съм казал, ние вече отиваме към Kaufland. И да, всеки път, когато ми зададе някакъв въпрос, трябва да дам моментален отговор. И ако замълча за повече от 2-3 секунди, ще ме бъда погледнат накриво и ще ме пита още няколко 2-3 въпроса. Какво ми е, защо ни отговарям, защо ни говоря и така нататък. Потвърждавам. Но да, но пък това поне ми помага и аз да взема малко бързи решения. Третото нещо, което също до някаква степен не ми харесва, нали, нещо, което и аз също имам, е това, че доста организацията в нашите неща, понеже ежедневието е много натрупано, както и вечерта също, и постоянно вървиме
назад с скеджула, с график общо взето, то даже и това видео трябваше да е качено при 2 седмици. Въпреки, че си планираме абсолютно всеки ден какво да направим, имаме си график и той и аз, и си ги виждаме и си ги съчетаваме заедно и пак не успяваме, пак вървим с закъснение постоянно. Да. И мен също много ме дразни. И аз примерно, да, също винаги така закъснявам малко и не съм добър много с организацията. И като дойде още един такъв човек и вече комбинацията е двойна. Упси. Добре. Моите 3 неща. Сигурно се досещаш кое е едно от тези 3 неща. Това е, че избягва разговори. Защото за мен наистина е много важно да си изговаряме абсолютно всичко и когато едно нещо остане премълчано, според мен това създава проблеми в отношенията между хората. И се радвам, че всъщност аз ръчкам по този начин. Знам, че на него му е некомфортно това нещо, обаче истината е, че ако не бях разръчкала в един момент, може и да не сме заедно. Вярно е. Да. Вярно. Така че разговорите трябва да присъстват в една връзка. Другото нещо, което не харесвам е... ти го каза всъщност това нещо за бързите решения. Може би просто с теб сме много различни в този аспект, но понякога се чувствам, че не си конкретен, не го казваш ясно, ами хънкаш си, мънкаш си или такъв един оглежда се наляво надясно, не ми даваш веднага отговор и това много весело. Аз когато ще взимам решение, трябва да бъдем максимално калкулиран. Аз това нещо го разбирам. Искам само да ти кажа, че от гледната точка на жената обича да чува конкретика и да има обяснение на ситуацията. Ако просто ми кажеш мисля, ще ти дам времето да помислиш. А не просто процесинг. И аз съм така, той чули ме, не ме ли чу, напукли ми прави. Чул съм те. Разбира се, знаеш ли колко много въпроси изникват в главата на една жена, ако ти ни дадеш отговор веднага. Третото нещо, което не ми харесва, понякога не се извиняваш, когато знаеш, че си сгрешил. Просто не чувам тази думичка. Разбираш ли колко лесно ще ми мине? Защото... Може да кажа защо? Ама знам. Също ти правиш някакви неща, с които ми показваш, че си осъзнал грешката, но като не чуя извинявай, огорчението, разочарованието, обидата, зависи каква е ситуацията, пак си стои. Някакси... това е, от което имам аз нужда. Може другите жени да нямат нужда от това нещо. Този въпрос стана около половин епизод, така че дай се опитаме да сме по-стегнати. Ето, ние ви казваме, ние не сме организирани, включително и в видеята ни. Така, следващия въпрос. Живеете ли заедно? Да. Следващия въпрос. Кой командва парада? Аз. Следващия въпрос. Не. Видяхте ли как се опита да го пробута така между капките? Шушенце! Няма команда си в тази фамилия тук. Всеки се опитва да помага на другия максимално и да взимаме най-доброто решение заедно. Което е още по-прекрасно в тази връзка. Наистина. Така, следващия въпрос. Какви са прякорите ви като двойка? Светулчо и Светулка! Това са нейните прякори. Аз обикновено в момента, не знам защо така ми идва, нейните прякори ги измислям на момента, каквото видя, примерно, наричал съм всякакви неща, мандаринка, малинка, мисля, че котлен камък веднъж бях нарякал, всякакви неща, шушумиши, шушумушо. Това са моите. Шушумушенце, мушушуши и мушко мохтърче. И също, по принцип, първото нещо, което му измислих, беше мистер Гръмпи. Защото той има един такъв навик да киселочи постоянно. Първата му реакция е да е негативен. Нещо се случи там в ежедневието му, такова едно дребничко. Хич няма да му обърне вниманието. И почва да мрънка такъв. И аз си го кръстих мистер Гръмпи. Пък той ме кръсти... Лимонка Тоблеронова, ето да. Лимонка, защото тя пък е кисела, но и сладка едновременно. Нали, знаете как лимона също готин е за пиена, ама и също време кисела. Някаква така смесена комбинация.
И всякакви, аз общо взето, каквото видя, просто, нали знаете, като говорите на някой и както и да му говорите, ако стане с този глас и котленка, ма. И то просто става сладичко, нали? Тя си е сладка по всяко време и просто не знам как да реагирам в такъв момент и просто виждам нещо и я наричам по това, което виждам. И последното, любов. Аз избягвах да го наричам в началото точно с това нещо, защото аз постоянно изпитвам любов към него, искам нон-стоп да го мачкам и искам да го назовавам по този начин с любов. Обаче избягвах да го казвам в началото, защото знам колко некомфортно се чувства от тези думички, от думата обичам те. Извинявайте, израза, че имаше един подкаст, който ме нахраниха, че съм казала, че обичам те една дума. Нали? Да. И всъщност започнах да му казвам така и може би това е основното. Покрай всички други щурти и аз, които му казвам там с шушумуши и така нататък. Следващия въпрос. Кой е по-романтичен? Аз. Макар че той има много прояви, такива не толкова често колкото мен, но когато ги направи, наистина са много готини и аз сещам за едно много романтично нещо, което беше направила за мен за Свети Валентин. 2 дни преди Свети Валентин аз бяхме в мола и аз видях Лего и му казах, че много обичам Лего и явно го беше запомнил, защото на Свети Валентин супер случайно в раницата му се беше появило Лего букет. И това беше моят подарък за Свети Валентин. Беше много сладко. Да, трябва да проработя малко над романтиката, но в момента съм малко в друг етап. Супер се справиш. Щом тя е доволна, аз всички са доволни. Точно така. Следващия въпрос. Стига ли ти? Аз само да кажа, че не ги разбирам много българските изрази, нямам никаква идея какво означава това. Стига ли ти, не знам какъв е този въпрос, тя защо го е вкарала, тя ще отговори. Стига ми. Стигай. Така, следващия въпрос. В какво се различавате и си приличате най-много? Ето на това вече отговорихме до някаква степен. Ние в много неща си приличаме всъщност. В липсата на организацията. Нещо, което супер много се различаваме е ставането рано и лягането късно. Тия двете неща просто не могат да ги съчетаем. Друго нещо, което супер много се приличаме е храненето и тренировките, нали, в деня, в седмицата като цяло, нали. Което много улеснява цялостно прекарването на времето ни заедно. Така. Точно щях да задам един въпрос и той реши да се чупи от Хана. Въпрос номер 10. Обичате ли се? Мисля, че е ясно. Мисля, че този въпрос няма нужда да бъде отговарян. Кое е ясно? Че изпитваме тези чувства един към друг. Кои чувства? Казвали сме го. Кой го изразява, кой го казва. Къде сме го казвали? Да, обичаме. Оня ден на плажа си го казахме. Не е вярно. Ти не ми го каза. Къде ти го казах? На планината. На планината и го казах, да, точно така. Той ми каза, че ме обича. Айде, давай. Така. Имате ли домашен любимец? Ако нямате, какъв искате да имате? Нямаме абсолютно никакъв шанс да прояваме следващото време домашен любимец. Аз съм изключително против. Супер много ги харесваме. Против си чак какво? Това е ужасно голяма грижа, която в момента аз няма да мога да си мръдна пръщето. Чакай! Но със сигурност с времето, след времето спокойно ще си вземем. Харесвам съм си Мопс, харесвам съм си Дакел, със сигурност. Бигъл, Джак Ръсел и освен това трябва да имаме някакво голямо куче, може чехословашки вълчак. Котки в никакъв случай. И освен това трябва да имаме и такъв куче от фондации някъде, за да може да ги гледаме. И освен това искам много малко козленце. И малко прасенци искам. Крава! Аз искам крава! Да, аз чаках да го кажеш това нещо. Не знам как изобщо не се сети първоначално. Аз, защото се замислих, наистина, повечето хора си мислят за кучета и котки и такива неща. Котка в никакъв случай никога няма да прояваме. Кучета със сигурност с времето. Бекс, да не гледаш това. Обаче, крава.
ужасно много искам. Това е най-величественото животно. Искам супер много да отида в някоя ферма. Някой, ако има крави, пишете долу в коментарите да дойда в тази ферма. Искам да гушна крава. Супер много харесвам кравите. Не знам, защото просто начинът, по който изглеждат е така, просто като седи и гледа. И просто седи и гледа. Постоянно ми праща рилчета и снимки на крави. Кравата е уникална. То не случайно са го сложили на всички шоколади, защото е сладка като шоколад. Да те пращам в Индия тогава, те там благотворят кравите. Така, следващия въпрос. Бихте ли направили нещо щуро, като например да скочите заедно с парашут? Не! Да! Не! Да! Не! Да! Никога няма да се хвърлям от някакви такива височини. Шушенце! Не. Ама заедно, знаеш ли колко е хубаво. Next question. Пак ще си говорим. Така, как решихте да се запишете за игрите? Върнах се от Америка, видях на екрана Игри на волята сезон 5 тогава, заинтригувах се, супер много ме изкефи арената специфично и си казах, че понеже винаги съм искал да участвам в някакво такова с някакви препятствия, като Ninja Warrior примерно, и просто си казах, трябва да участвам в това нещо, пуснах си анкетата и нещата се случиха. На мен пък просто ми беше скучно, защото аз влязох точно след първата вълна на COVID. Бях затворена няколко месеца вкъщи. Чурих се какво да правя, бях задухана и на всичкото отгоре чисто емоционално и си казах, че искам някакво разнообразие в живота ми. И реших, че това разнообразие ще бъде като се изолирам в някое предаване и изчезна. И за мой късмет ме избраха. Наистина не очаквам. Кое беше най-голямото ви предизвикателство в игрите? За мен лично това беше комуникацията с хора, които не харесвам. Много ми е трудно да прекарвам времето си заедно с хора, обградена от хора постоянно. Особено и ако има такива, които ме дразнят. Това за мен е голяма вътрешна борба, война и наистина най-тежко ми беше това. И аз бих казал абсолютно същото. Комуникацията с хора, които нямат нищо общо с твоя характер, начин на живота и каквото и да било, е много трудна и да си форсиран да играеш някаква игра, която не знаеш наистина тия хора честни ли са, лъжат ли те, просто много тегава тази комуникация. И другото нещо, естествено, като мъж, няма как да не спомена, липсата на храна, просто в един момент става ужасно. Мисъл, много, много гадно. Какво ви даде участието в Игри на волята? На мен лично много търпение и това да оценявам малките неща. На мен определено ми даде възможност за реализация. И следващият плод, който си пожънах 5 години след моето участие, всъщност беше този човек. Защото ако не бях участвала в Игри на волята, никога нямаше да ми предложат да стана водеща на официалния подкаст на Игри на волята, а оттам никога той нямаше да бъде мой гост и най-вероятно Вселената нямаше да ни срещне. Да, и естествено и за мен, нали, чисто професионално също много ми помогна. Все пак след това участвах и в турнири на волята, някъде да спомена кралят на Бургас, в момента се намира в Бургас. Ако и двамата участвате в Игри на волята All Stars, ще ви пречи ли това, че сте двойка? На нас двамата лично няма да ни пречи, но със сигурност най-вероятно ще ни пречи чисто като това, че ще бъдем мишени. Предполагам, защото първо, че в моя сезон аз бях доста голям аутсайдер и определено бях черната овца, която всички искаха да разкарат. Аз не бях много по-назад, аз бях по същия начин, така че... Сами по себе си сме мишени, още повече сега и заедно като една мини коалиция, още повече, но... Има много време, не се знае кога ще бъде All Stars, първо и второ също така не се знае вътре как ще бъдат, може изобщо да деца вика и до финала, дори да не сме в едно племе, да не се засечем, в смисъл всякакви неща. 100% няма да се засечем, гаранция. В смисъл да, много неща могат да се случат, така че не може да кажем дали ще бъде супер, дали ще бъде зле, в смисъл... Дори не знам дали бих участвала, честно казано. Аз все още си държа на това, че моите везни са наклонени по-скоро към... Аз дори аз не съм ходил на кастинг битка, говорим за All Stars, смисъл първо трябва да си спечеля кастинг битката, ако ние спечеля ще взема нейния билет, тя ще ми го продаде за 1 лев. А пък вече, нали, ако спечеля битката, трябва да има много време, в смисъл всички тия неща са много неясни, така че
те първо предстои да разберем. Какъв е най-добрият ви съвет за хората, които искат да се запишат за игрите? Чисто физически тренирате колкото се може по-различни неща. Баланс, точност, плуване, тичане, всякакви неща, които могат да ви направят трудни за побеждаване на самата арена. Да няма къде да ви пипнат на арената. Да, за социалната игра 90% от играта се случва на място, така че няма кой знае какво да се подготвите за нея. Най-много да се въоръжите с търпение. И да сте на штрек през цялото време. Ние, между другото, имаме създаден продукт да се подготвите възможно най-добре за игри на волята, който се намира в моят вебсайт svetlinжилин.com, който в момента за следващите 2-3 седмици е в временен апгрейд и в момента не е достъпен, но можете, ако влезете в svetlinжилин.com, да си въведете имейла и ще бъдете информирани, когато отворим магазина отново. В самия продукт можете да намерите кои препятствия, по какъв начин можете да ги минавате и да се упражнявате за тях в фитнес условия, в тренировъчните зали, както и tips and tricks от кухнята за стратегически неща. Какво очаквате от новия сезон на Игри на волята? Аз лично очаквам неочакваното, защото абсолютно всеки един сезон от 1 до 6 винаги е сам по себе си оригинален, с много нови въведения, с много шарени участници, с много нови предизвикателства на арената, така че нямам търпение просто за новия сезон. Аз съм по абсолютно същия начин. Смятам, че ще бъде поредния страхотен сезон. Имаме и въпрос към тебе отправен. Светлински, какво очакваш от Павката като водещ на Игри на волята? Моят съплеменник успя. Мога да не спечели Игри на волята, обаче Лови в момента е водещ и нямам търпение, даже ако все пак ме викнат на All Star битка, ще ми бъде супер яко да седиме срещу положено, той да е водещ, аз да се боря за All Star, ще бъде наистина много яко. Смятам, че ще се представи невероятно, защото той все пак има опит с предавания, на турнирите се представи блестящо, така че съм силно убеден, че ще пръсне сезона. Така е, и аз подкрепям. Павката беше страхотен на турнирите. Мисля, че просто си беше на мястото наистина и Игри на волята няма да бъдат изключение. Въпрос към мен. Дали ще бъда водеща на подкаста на игрите отново? За съжаление все още не мога да ви дам тази информация, дали ще бъда или не. Но пък ще се радвам вие да ми кажете. Напишете ми в коментарите дали ви хареса начина, по който водих подкаста и дали ще се радвате отново да ме видите като водеща на 3-я сезон на След игрите. Аз лично бях супер доволен, въпреки че гледах точно 2 епизода. Единия беше мой. Но все пак смятам, че се представи много добре и аз бих се радвал да я видя отново. Благодаря ти, Любов. И последният въпрос. Мислим ли за деца, годеж и сватба? Много се вълнуват хората от тези неща. Да, доста въпроси имаше относно това, но понеже напредна доста времето, отговора на този въпрос ще разберете в началото на следващата част, защото там ще бъдат другите, остатък от всички други въпроси и не забравяйте да го гледате и него също. Както ви казахме, да, вие ни задавахте изключително много въпроси, които няма как да поберем в един епизод и този стана дълъг. Но пък аз съм супер доволна от този епизод, защото аз разбрах, научих малко, но качествени неща допълнително за нашите отношения и за връзката ни. Вие предполагам сте ни опознали още повече, така че това е идеята всъщност на Q&A епизодите. Това и стартираме всъщност с този тип видеа, защото искаме първо да се опознаем едни други и тогава вече да стартираме с други тип видеа. Ще правим най-различни видеа. Точно така. Можете да ни оставите в коментарите отзивите ви, дали ви е харесало, дали имате някаква идея, която бихте желали наистина конкретно от нас да видите заснета и ще се радваме да се абонирате за канала ни и да ни подкрепите. Праснете един лайк, нали? Да шервате и всичко, което разбира се помага за развитие на този канал. Ще се радваме да ви видим отново в следващия епизод и до нови срещи! Yeah!